за обичаната наша флейтистка Росица Бояджиева, която още не знае, че е посветена стихотворението. Току-що установих това. А сега ще поканя Валя Йосифова да прочете стихотворението, което тя е избрала. Добър вечер! Благодаря за предоставената чест да прочета едно от стихотворенията на Радостина. Предколедно на децата от Карин дом. Лишените от вишнев цвят деца, ранени от самото си рождение. Как да забравя техните лица? Как да въздъхна някак примирено? Не мога да заспя от болката, която ми души с метални пръсти. Те нямат сили даже да се молят, а носят тежестта на кръста си. Изминах най-безмилостният път, когато ги погледнах в очите. Защо не могат книжки да четат? Не можеха с думи да попитат. При тях отидох само с шепа стихове. Не имах ли способност да ги стопля? Скръпта помете всичко като вихър и вътре в мене прави нова клопка. Успех на стихове!